Училище, което има бъдеще, защото има история. Училище, което съчетава образование с професия и разкрива нови хоризонти и перспективи. Дано успеем да влезем в новото време така, както се изисква от нас. Млади, мислещи хора, с много идеи и мечти. Гости на нашето тържество са Негово Високопреосвещенство преподобие архимандрит Антим Протосингел на Видинската света митрополия. Иван Димитров, старши експерт по природни науки и екология. Доктор Валерия Тодорова, дирекция хуманитарни дейности, община Монтана. Ангел Велков, ръководител офис на Societe Generale Express Bank. Даниела Петкова, ръководител офис на Unicredit Bullbank. Върбан Андреев, член на училищното настоятелство. Давам думата на директор